Здравейте хора, вие сте в моето ново видео и то ще бъде именно за коледни подаръци, моите коледни подаръци, които аз получих. Това е по-различно видео в канала ми, но просто доста време не съм качвала, реших да запиша едно видео, за да може така да започна да качвам повече. Надявам се да ви хареса, може да се абонирате за мен, може да лайкнете видеото. Да, нека започваме. Имам тук доста неща по мен, така че започвам. Ще започна с ето тази кутия, като аз съм преместила нещата в по-малко кутии, за да може просто да не ми взема толкова много място. Така, започваме такива маниски. Имам ето тези маниски, които са 20 броя. Ето тези, които са 65 броя. От тези имам 2 броя, нали? Имам ето такива усмивки, които са 20 броя пак. Ето такива големи топчета, които са 34 броя. Тези са, мисля, че по-малки. Те са 40 броя пак. Ето. И две ето такива вързанки с плоски маниста. Разликата между тях е минимална, но да, просто от доста време търсих такива и се радвам, че ми ги подариха за Коледа. Продължаваме с сладки неща. Имам две републики, един Milky Way, два Марса, два Тик-така и един Тублерон. Имам ето това дневниче, то е ето го. Имам ето това моливче, писалка и ето тази чашка. Имам и получих ето такъв диамантен ключодържател. Аз го направих, той трябва да се направи, аз го направих още на същата вечер, така че да, ето го. И моя лексикон, 150 въпроса, какво бих предпочела. Едва съм го започнала. Имаш 4 ръце или да имаш 4 крака. Аз съм предпочела, имам 4 ръце. Това беше от първата кутия. Да преминаваме към втората кутия. Ето я втората кутия. Това е кашонче по-скоро. Има две неща вътре. Първото е ето този свичър, който е много хубав. И ето това шалче, като имам същите ръкавици и шапка, които са същия модел, нали същия цвят. Това беше от това кашонче. Започвам с това. Започваме с ето тези три гланца. Сега ще ви го покажа един по един. Ето те са от H&M. Ето този първия. Този е с зелена ябълка и е олиозов. Ето. Е вторият. Който е с череша. И третия, който е с ванилия. Преминаваме към ето този гланс на Nivea, като аз от доста време исках, сега ще ви покажа как изглежда. Доста време, ето разликата, исках такъв гланс на Nivea, който да е с цвят. И явно дядо Коледа се е сетил. Така, предпоследното нещо от козметиката е ето тази пяна за вода. Аз имам същата, тя е наполовина, тази която имам. И много е добра. Тя е с рози. И последното нещо от козметиката, всъщност това е от семейството на подаръците.
ето това Сол де Жанейро, което е 48 номер. То е сладко на мирис. Така че, ако искате нещо на Сол де Жанейро и да е сладко, 48 номер е вашия. Сега ще ви покажа какво получих от приятелките си като козметика. От едната им приятелка получих ето тези 3 гланца. И ето този гел за вежди и за мигли. Другата имам ето това олио на Пантен за коса, което ми е божествено. И е много хубаво, помага. То е кератиново. И от нея получих и една маска с зелен чай, май беше. Това беше от козметиките. Сега сме към предпоследните неща. Получих и такава кутия на Celebration с 8 вида бомбони. Шоколад Линд. Получих вчера още един и тук имах една милка и още една милка, които получих. И просто толкова шоколади не знам какво ще ги правя. Но да. И най-хубавото нещо от всички подаръци, защото на мен най-много ми хареса, преди него е Сол де Жанейро, а именно ето тази диамантена картина. Момент ще я обърнах на другата страна. Ето я. Ето я картинката ви. От много време иска да направя такава диамантена картина. Скоро ще я започвам, така че в някое видео може да видите крайния резултат. Да, ето я. Това бяха всички коледни подаръци, има някои, които не съм могла да ви покажа. Имах и на добрата ми приятелка един душгел и скраб за тяло с мирис на коледни корабийки. И това бяха всички коледни подаръци. Имам други неща, които не мога в момента да ви покажа. Надявам се видеото да ви е харесало, може да ме последвате, да се абонирате за мен, както казах, да лайкнете видео, да коментирате, ако може, защото не знам по каква причина, просто YouTube не ми дава да се коментира, но да. Надявам се да ви е харесало. Ако пък не ви е харесало, може да разгледате другите ми видеа и ако ви е харесало пак, може да ги разгледате. Но да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Чао!